Искам да се науча да моделирам по-хубаво ръце. Това е предизвикателството, което съм си поставил с тази скулптура. Днес е ден трети, откакто започнах и може да видите докъде съм стигнал за момента. Готови сме горе-долу с предната част на ръцете. Днес ще работим по задната част, като ще се фокусираме на анатомията, движението, пластиката и всичко да е конструктивно сглобено правилно. Останете с мен, за да видите как се получава. В момента моделирам предмишниците и така ще приключа днешния ден. А в следващото видео ще видиш как правя една голяма грешка, която ми коства 6 часа работа и как я поправям след това.